Бих казала, може би обаче и за целия ни екип, ние сме тук и с любов
Заедно с екипа на изборна вода Пачково ще сътворим един прекрасен шоу в Кривкателна за специалното участие на всички талантливи деца. Изворна вода Пачково, родена в сърцето на родовите. Изворна вода Пачково е едно истинско чудо на българската природа, скрита дълбоко в земните недра и защитена от вредните въздействия на околната среда. Всяка една капчица от изворна вода Пачково следва своя естествен ход, недокоснат от човек по начин, по който съществува векове наред. И тъй като водата има памет, днес ще заредим изворна вода Пачково с радост, щастие, възхищение, любов, удовлетворение и още ред други положителни емоции, които ще предизвикат изпълнението на талантливите деца на град Пловдив. Сега едно венче ще заплува чистите изворни води, сплетено от деца цветя, при това танцуващи красиво български народни танци. Изпълнение Валентинка ще поднесе децата от фолклорен танцов състав Вънче към основно училище Душо Хаджитеков с ръководител Анелия Ташева.